Опа, сопа! На някакъв му набиха тежката сопа. Айде, сопа! Айде да треперят червените! Да треперят! Здравейте, дами и господа майнкрафтери. Тук сме в сервера на Hypixel и ще играем Bed Wars. Тук с мен са Никича и Файс. Здравейте от мене! Здравейте! И сега ще насочваме към играта. Айде. Това ми е много странно, когато някой друг не прави интровизацията, но... Скамаза си е скамаза. Скамаза си е скамаза. Йеп. Айде. Спущи го тос, Bed Wars. Даблс, триплс, нали така? Триплс, йоп. Триплс. Треперионе. Да треперят, три тройчица. Що ли? Що? Опа, ние сме господата сини скамази и нека видим дали това нещо тук е дажно, дали ще дава някакви... Мятам ви златата. Гип тегълт. Тежки злата. Златни килчета, да има. Милионер от пакта, кой искаш? Още трички? Ех, е, види, че ги фърга като салфетки, братче. Чеца, да видим. Така, супер. Добре. Аз правя един бърз. Фризича, той иска да дефендва. Добре. Ето малко желязо. Дефендур. Оп, оп. Гип да желязо. Ето е злато. Накупям блокчета. Штоинк! И това значи, че... Аз всъщност да си купя... Да, ще купя още малко блокчета, ще направя малка оградка на това легло. Ето тук. Иди да един бърз меч. Фрича е The Defender. The Defender. Добре, Штоинк. Сложи си чем броня. Влизам с един меч аз. На мида отивам директно. На мида? Еде и аз. Mm-hmm. Почвам Мостериньо. И ще те пазя. Взема Блокирионе. Давай. Първи мост, аз през това време набързо ще си купя меч. Мечерионе. Или друга, имаш конфертата. Колко беше? О, 20 айран. Май няма толкова. Виждам, че никой няма към диамантите ще ходя да ги обера, да ни апгрейдна броните или чартнес. Да, това ще е добре. Аз си взех един каменен меч. И идвам с теб за охрана. Опа. Тежка батка си. Опа, сопа. На някакъв му набиха тежката сопа. Давай. Оп. Е така, Паркерионе. Що ми? Изимам. Е така, 4 диамонтес. Да има. Това трябва да направим и за други, но нямам блокове. Мхм, аз съм бързо... Имаш ли блокове? Nope, имам само едно блокериньо. Ето блокове. Ай, Фризич всичко има. Супер. Thank you, Фризич! Аз да почвам да правя скамазен път към другите диаманти всъщност. Да, това е най-добрата оферта. Аз направо... Тези тук ще ги остава в честа, Фризич. И по някакво време мога да апгрейднеш, ние ще носим ресурси. Може да си бъдковизираме набързо. Mm-hmm. Да се нацепим и да отидем да сцепим някоя друга глава. Главица. Главнята му. Главня. Още два диаманта и слагаме шарпнериона. 6 ли струваше протекшен едното? Мисля, че да. Добре, това беше 6. Носи го, носи се. Штоинк! Вау, аз съм ретард, сериозно ли направи тази глупост тук, що? Вау! Купих дървен меч. Блокове ли ви трябват? Не, не. Тук ще купих. Ако ви трябват блокове, ето и блокове. Оп, благодаря ти все пак. Ще направя един мост към средата с тези блокове. Имате протексерионе. Вече. Добре. Аз тук оглеждам. Добре, имам тежки блокове. Отивам към средата аз вече. Аз набързо ще взема ето тези диамантерионета ето тук. Добре, оп, 7 диаманта. Екстра. Има още един в честа, може да сложи шарпнес. Супер, да. Ще сложа шарпнес. Той беше 8, нали? Точно. Идеално, nice. Ние сме го изчислили. Перфекшн! Това е то. Хайде, сините биват налични ти на мида. Ще отварям глави. От червени и зелени са там. Айде, шарпнес имам. Леле, майко. Леле, айде. Първо си вера, какво ще му се случи тук. Добре, че на Кьоров и не ме вижда. И си търчи напред без да вижда на къде съм. Това струва 8 злато. Добре, нямам 8 злато към момента. Тям да разцепвам. То няма никой не ми да, аз съм самичък. Идвам да събирам емералди риони тогава. Аз съм си кампана. Айде, 14 секунди, опа, скамас, сопа. Майко мил, то
То къде ме изхвърля човек? Истина не е. Помощ! Фармата. Майко ми, то къде щеше да ме преплесне? Не, не, аз спя да го преплескам. Оп! Отивам да ударя сопа на червеното ръгло. Аре, аз идвам с тебе да ги изкъртиме. Аз ще пазвам. Не ба виждат. Айде, сопа! Айде да треперят червените. Да треперят! Опа, what? Някой ме уби? What? Зелените идват. Божи гол! Обърнете се, зелените зад вас. Зелените и сега. Ама да идват и те, всички ще треперят. Ники, че ще ги пребие. Не, ще ме уби вече. Нищо, двама изкъртиха. Няма проблем. Incoming! Червените ги изтрихме завинаги, бе. Да, аз им строчих леглото, ударих една сопа и сега ще ударя една сопа на зелените. Оп. Супер, да. Гринго! Обаче... Гринго! А то съм го бутнал някога си и чак съм умрел. Ма той е умрел, ма. Така, бе. Добре, всички си слагат дърво по къщите без да знаят, че о, аз имам 3D емералда. Майко ми, бързо се прибирам вкъщи и... Вие, час мрак с 2 ми е лошо. Някакъв зелен за тебе. Ела, бе! Задай му! Ела, бе! Айде, довиждане! Преплесквация му задай. А, как ще ме бутне? Леле, колко мазен с камазак. Колко беше това? 6 емералда. Окей, оставям тези в честа. Леле, колко работа. Диаманти трябва да са събрали малко, между другото. Да. Никой не ги изимал. Жълтия, леле, той само като ме видя на дриска. Я, ела, бе! Ми свърми! Сложил съм ти, виж, имаш в онзи чест един меч. Направо го взимай. Е, браво, жълтия взе диамант, Никич. Екипна игра. Саш ще му взема главата. Секунда си. Той се хвърли. Кво? Кво става тук, бе, човек? What? Как ме уби то? Да, бе, мен някакъв ме изфарми с лидер някакси. Много мистериозно. Да, да, фак! Това с тренд поушен не беше? Взимай то меч. Айде хун да ги преплесваме, че взимат емералди с камасите долу. Айде чакайте да се взема ни броня, поне малко. Давай, взимай. Броня. Оп. Пуцам го с лука, оцелена. Айде. Айде. Още едно емералдерион, не? Отива в честа. И то оцелен. То що лети, бе? Лети? Путнах го тежко. Какво като летиш, бе, мъйкам, че? Верно ли летеше? What? Еми, вече не лети. Подрязваме кръвцата. Жълтия нещо тръгна да лети, ама и той малко и за тя. Абе, викат ми Оливер Куин стрелата. Вижте какво става, фарм на легло. Тие ги разцепих, тук трима на мидъл бих сам. Разцепване! И аз съдам за разцепване. Каква е тая черната вълна тук? Някой да остава отпечатъците. Колко емералдерионета имаш в себе си? Едничко. Давай, да се връщаме. Аз имам също още едничко. Да, по две. Да, има. Няма ти, ще се зубе, така. Има ли още апгрейди да правим? Имаме ли? Мисля, че имаме. Мисля, че нямаме. Имаме. Какво може да правим, бро? Земи диамантите, аз имаме мералдите и ще си взема диаманта на броня. Добре. Щоинк! Бум, диаманта на броня. Да се оплечем един по един, супер. Йепс. Аз ще си взема. Аз взимаме тези другите диаманти. Давай. О, тук има тежко диаманти, 4. Да инвестираме в тежки брони и да ходим да преплескваме народ. Аз имам още 5 диаманта. О, тук има 4. Е, сега ще се апгрейдваме стабилно. Мисля, че може Sharpness 2 да направим нещо. О, Sharpness 2 ще е велико. Да видим. А, Unlocked не може. Ами, може. Другото... О, ето, Protection 2. Давай, ето ти диаманти. То. Метнах ти ги там. Аз вече го... What? Имаме други диаманти, окей. Имаме 6. И дай ми какво му да апгрейднем. Може да апгрейднем. Това е свръх OP между другото. О, Iron Forge. Increase spawn rate на Iron и Gold с 50%. Че малко, тук има една сопа. Трябват ми още 4 златни килчета. Да се взема една сопа. Добре бе, защо постоянно се гличваме? What? What? Добре, 50% по-голяма производителност на желязо и на такова. Давай. Да има. Зелените шарят. Още 2 злато и предлагам ти направо да ходим да преплескаме човеци. Добре, си взеха Iron Bronze. О, зеленият там какво? Я да видя моите. Взе диамантите, да. Я сега ще виж какво ще вземе. Ще вземе сопа. Айде. Гле, как се катери с камазно, защото нямам блокове.
Ето го, нокбак пръчцата. На тебе главтате, отгорете Никито, за те. Сега ще виж къде. Между другото, може да си направим лъкове. Това смятам, че ще е добра инвестиция. Те си двама кучетата им, гадни. Искам аз да ви помагай. Давай, вземи си работите и да ходим двамата. Айде. Ами то няма такова, няма злато, нищо. Ето ти едно. В честа трябва да има сигурно. Штоинк. Няма много често казвам. Мерси. Така, добре, аре да отиваме. Нищо, аз с този меч пак ще ги кърта. Давай. Аз имам идея между другото. Що къртиме пътя? Сега ще ти покажа защо. Понеже имам много бак две пръчка. Може и така някой като идва. Имам работа. Взе го жълтата скамазлика. Чакай, не трябва да ходиш сам. На пет сърца има емерал в него, трябва да умре. Трябва да умре. Тук има един друг. Айде. Сопа за теб. Леле. Обикаля скамази, а? Опа. Зелените от ляло. А, тук има тайрен голем в базата си ли? Как има тайрен голем в базата си тия? Това откъде се прави? Някакъв апгрейд ли е? Сигурно. Мале... Това лагва. Рип. Това направо не знаех какво се случва горкия. Добре, давай. Явно има някакъв хоум апгрейд. Ой! Ти ли ще ме удреш, бе? Айде, бе. Опет диамант има от едната страна. Бъде преплескан. Тук ще има тежък ендгейм и се струва. Това става много завързана игра. Да. Аз тръгнах да им щупя леглата. Леле. Те са много, бе. Откъде идват те, бе? Скамазерионета долни. Майнер. Оф, бре. Как си го направил това? Паднах да му се не беше. Бре, сложих трап. Демет! Добре. Хубавото е, че имаме доста неща. И загубих май емералд. Спуснах и реген в базата ни. Супер. Перфекшън. Някакви такива работи. Ядаме ми сега. Един меч. Аз искам да си взема една брадва между другото. Едно малко брадва. С него да спа. Добре, а как се правят тия айрон големите? Ето го видях. Имате ли злато? Идва, зелени идва. Той 50 айрон. Сега ще купа гол. Не. Изключиха ни трапа ли? Я ги пазете се малко, ще купим голем да имаме. Добре, давай, купи. Опа. Аз събирам демантарионе. Момчета, имаме айрон голем, сега ще купа още един. Голем. Големчо. Голем. Опа, два. За златото, приеднахте ли го? Обстрелват ни. Имаме два голема. Аз имам още 11 диаманта и какво може да купим с това? С кое? Имам още 11 диаманта. О, давай виж какви апгрейди има много варианти. Я да видим сега. Два голема ни пазат, тук тежки мутри. Това са тези security. Обаче те са диамантени брони вече тия пичове. Ще трябва да внимаваме. Хейст едно. Golden Forge. Да апгрейдна спауна, ако искате. Внимавайте, че са при нас. Да апгрейдна спауна. Да, може. Но тук има тежко железия район, не е добре. Така. То почти има уаншот на. Да. Купих още един голем. Супер, купих някакво неща и аз. Къде имате ли такова? Злато. Може два голема на плеер, някой моля го пусне. Ето, тук вижте, на земята има. Файс. Ой. Господин Скамас, тук има. Ти бутна голема ни бе! Какво? What? Сериозно? Нищо. Защо? Рип. Защо мога да го бутам? What? Това е странно. Какво направите с всичкото желязо, бе? Купи голем. Летя. Мамка му. Аз загубих за диаманта. Нямам меч вече. Ми, сори. С желязо ти купувай каменен. Добре, трябва някакси да пофармим. Доста се трудно с тази играта. Аз ще ходя да опитам да взема някакви емралди. Аз ще накупвам малко мечове между другото. Охо, два емралда взех. Връщай се. Има ли някакви емралди? Връщай се. Зад, от ляло, от твой ляло. Чай, че се сбих с един. Няма, Бошто има... И нямаш как да избягам. Добре, да съберем малко злато предлагам аз, защото има една много скамазна братва, с която може да им чупим леглата. Защото всички се ползвали само дърво. А тая братва имаме в 62 или нещо от сорта. Диаманта на братва. Трябва ми общото... Колко те злато? Те са много high-end gear, особено зелените.
Ако вземем хубави мечове и хорем дванцата, не мисля, че ще имаме проблем. Ние сме всъщност отбор срещу отбор. Да, те фармат обаче тежко емералди и вече са диаманти на всичките. Май. Хм. Големите ни тук ли са? Само един виждам, добре. Диаманти имаме ли някакви? Аз взех още 3. Ноп. Аз паднах с 2, но му се не видиш. Добре, имам братва, ако искате мога да направя един опит да им щупя леглото. А сега това обаче ми трябват блокчета. Добре. И един идва. Дръж, дръж. Скам аз идва. Айде, трапен е онът. Аз мога пак да опусна. Глед, глед. То скукна със спи. Знаете ли, ето ви 3 диаманта и злато. Отивам, аз ще пробвам да гепвам емралди. Чакай, аз тивам да им щупя леглото набързо. Добре, аз ще ги разсевам точно. Глед, глед, виж прецакът ито. Голема. Пак ли бутна голема? Не, не. А то ли? Да. То какъв е скамаз, гледай какво прави. Някой идва ли за мен? Не. Добре. Аз ще скамаз за емралди. Кезете ми, ако има някой. Добре. Дори един по един пак ще носа. Идват. Идва. Да, видях го. Двама са даже. Трябва малко помощ, ако искате. Ела, да ми помогнете. Може много лесно да им щупим самото легло. Носи малко диамантерион, не? Аз гепих един емралд. Добре. И се връщам, защото ми трябва за брони. Тук ще си ги складирам. Тивам за още един. Е, пребих се като кучето. Скам аз. Аз имам 8 кила, 3 файнал кила. Супер. Штоинг, имаме още 6 диаманта, я да видя какво мога купя с тях. Още 3 има в това 9, може да със сигурност би трябвало да купиш нещо. Готино. Аз имам да гепвам още емралди, защото съм скамаз, защото са големите скамази какво правят. Штоинг, гепих един, също, даже ще изнагледа, ще взема от другата страна. Най-ново да умра. Какво толкова са? Още 3 взех. Айде, оставил съм всичко в честа. Някой тригър на трапа. В нашата база. Да, тригър на трапа, спок. Има и свърли. И мен! What the fuck, тежък хак! Никич, давай, ти си! Ма, и мен ме изхвърли! Тежко! Как и тебе, what the fuck! То ни направо ни изтри. Че малко, той е тука, май. Тука ли е? Да, троши това. Охо, сам се навря в дупката, бой. Е, как ни щупи легото? Да fuck, брат! Тежък скам аз! Видя ли го? Да, това е някакъв хакерионе ми се струва. Да. Чи ма хак? И къде са ми емралдите, които си ги прибрах? Пишка. Рип. Уби го, бе, мама ти. Уби ли го? Момчета. Идва още един. Двама са, идват. Аре, бе. Елате, бе. Аз умрях, съжалявам. Аха, бутнах го, Фризич. Поредния хак. Е, хубаво, ама. Ама и то го бутнах, бе! Аз съм тежка бата, ти ето какво си мисля, че са някакви хакери, ще ми се отворят ли, бе? Фридж, влизаме на финална атака, ти предавам аз. Като един саморай. Давайте. Няма време за губене, влизайте на тежка атака. Железно ми е чупна за... Трябва ми едно злато ми трябва. Имаш едно злато? Ето ти едно злато. Точно едно злато, аз съм глед сега. Ще ти покажа сега как умира последния саморай. Идва, знаеш. Къде е? Ето го. Глей го. С кирка, бе! What the fuck? Нещо се хак, бе? Той е абсолютен хакер, той ни бута тежко. Добре, дайте да ми направим едно скриншот. Риньо, ето тук за банериньо. Да ви ги спадат, тук ще има тежко банериньо, казвам ви. Точно исках да скачам с ябълките. И... Това е то. Нищо, яка игра беше. GG. GG! Е, дами и господа, видяхте какво се случи, бяхме преплеснати много лошо тия хакери, но ги репортахме. Пешки хакери оне, да. Хакс. Така че, се надяваме да не ги видим пак. Ban all the hacksors, now! Това беше за клипа от нас. Абонирайте се за каналите на Файс и Никича. Subscribe! Приплъстете лайк бутоните. И... Чао от нас. Link for more. Чао. Чао.